Имахме се изтезва космическата вещица! Скайлър! Ти си добре? Не съм, но нищо, мисли за нея. Току-що използва една от суперсилите си. Така ли? Аз успях. Явно димът е бил част от загряването. Значи серумът е подействал. Да. Да, аз успях. И трябва да благодаря на Чейз. Чейз ли? Ами аз? Ти щеше да ме унищожиш. Какво? Не, аз никога това е... Аз бях... Отговор!